Много красива риба. Его бай костур. Здравейте, аз съм Миленко, вие сте в канал на Fishing Zone и току-що влизам на язовир Логодаши. Това е един страхотен водоем, на който миналата година по това време направихме един така хубав риболов на бели риби и тази година реших отново да го посетя, така че предстои един интересен излет. Освен бяла риба, има и костур. Също така язовира се зарибява с пастърва, той е арендован и има такса за риболов, която е 20 лева, ако човек влиза с лодка или с каяк, а от брега е 10 лева. Видеото ще бъде интересно и останете до край. Ако за първи път попадате на канала или си още не сте абонат на канала, сега е момента да се абонирате с камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Желавам ви приятно гледане. Едно беби случай. Ай, красива рибка. Ходи да растеш. Сега като за начало на рибола, избрах да ловя в залива, в който миналата година имахме успехи. Все още рано сутринта и би трябвало рибите да се придържат на участъци с по-малка дълбочина, като например 5, 6, 7, 8 метра. И затова избрах да ловя така в самия вход. Оп, още на колане. В самия вход на залива, където има едно издадено носле, точно покрай такива места рибите се движат. Те се движат и в чистото, но по-голям е шанса да се хващат на места като това, където има по-ясно изразен релеф. Не е изключено, имало са моменти, когато против всякаква логика, рибите просто се стоят някъде наравно в поляната, на някаква примерна дълбочина, според зависи, нали, от сезона. Така че ще падне едно търсене, докато се намери магистралата на рибите, както се казва. Докато идвах насам, ми направи впечатление, че в по-дълбокото на 10, 12, 13, 14 метра имаше доста пасажи с малки рибки и е напълно възможно белите риби да са точно по... За сега има някакво движение от 10 на проводки. Така на 2-3 имах калаваните на дребни риби. Тая май пак е дребничка. Не май, ами е. И нарочно не ги вадя бързо от по-дълбокото. Сега съм 10 на метра, за да не се изплюват мехурчета. Но ето, хубава рибка. Дръмна добре. Кеф. И малка рибки. Уху. Чакай бе. Чакай, че се штурава. И направи всичко тук, лиш. Опа! Айде, ходи да растеш. От много хубав удар. Тая риба, между другото, претръсква добре и възможно да е някой от хубавите логодашки костури. Какво ще излезе? О, да. Хубав бабачо. Е, хоп. Страхотна рибка. Какъв красив костур. Его байкостур на кръскане балчето. Много хубава риба, което е обратно в водата. За да се получава някакъв риболов, интересна е сината там, където бях, където стартирах самия излет, нямах успехи, затова се попреместих тук-там, тук-там. И сега тук се случих на едно място, където явно има преходни риби в рамките на няколко минути. Имам две реализирани, една бяла и един костур. Отново хубав удар. Обаче празен и ето. Той нещо натежава, е. И бри, гледай как сгъна въдицата, бе. Къде са фана, бе? Да не се закорима, бе. И че съм буря яванска зима. Аз съм с 0,5 и 19 фуро. Затова не смея много-много да напъна рибата. Че не се знае какво ще излезе. Опа! Хубава бялка. Айде, рибки. Бри, че ме изненада. Опаля! Ето, хубава бяла риба. Красота. И
крафт канибала вътре в галтача. Се вземем пистолчето да го откачим това звяр. Опа! Его бай крафт канибал. Его зандерчето. Много красива риба. Добре. И те става. Ами ето, че с смяната на мястото нещата се подобриха. Рибите, които хващам в момента, кълват така на 8-9 метра дълбочина. Като аз съм застанал по-наплитко на 6-7 и на самото изкачване, в момента, който под прапрага следва ти кълванята. Това, което правя, след земята не изчаквам примамката да тупне долу на самото дъно. И започвам да водя последния начин. 1-2 оборота на макарата с леко изтегляне с върхът на въдицата и отново оставям силиконовата примамка да тупне отдолу на самото дъно. Понякога, когато тупне дъното, изчаквам около секунда-две, защото ми се случва белите риби да атакуват, когато примамката е в пълен покой на самото дъно. Гледал съм подводни кадри, как буквално рибата застава над примамката и след около секунда-две просто я смуква, инхалира я брутално. И затова е хубаво да се правят понякога пауза на самото дъно. Има случаи, когато рибите вземат и над самото дъно, но в момента малките, които хванах, костта и тази бяла, плюс щукичката, която оттървах, всичко вземаше ниско долу. Ето, точно силикона падна долу и кълване. Малко избързах с засечката. Просто въдицата е много чувствителна и още докато рибата помирише силикона, ги сека. Въдицата, с която в момента е моята любима Tailwalk MicroGamer с тези попромамки до 12 грама. Ох, че се откачи, бе. Точно когато силикона дойде под каяка и през самото тупване, много хубав плътен удар, но за жалост не се случиха нещата. Това се среща при белите риби. Е така да преследват примамката до последно и да такуват под каяка. Ето при няколко претупвания, само че този път е костур, усещам по начина на претръскване. Опаля! То е хубаво костурче, как е глътнал канибалчето наистина. Его бай костур. Айде батко, да те откачаме. Его крав канибала, страхотен силикон. Просто тук си има движение на риба и като си има движение на риба, с правилния подход се хващат рибите. Айде рибке! Охо! Опля! Чакай ли! Де да бъде срамежлива? Поредната бебе сулка. Айде откачаме та и те връщаме обратно. Ох! Че хубаво ма натисна точно при самото дигане. И днес какво става, едно кава ми мога да запиша като хората. Тя свърши за тумбаката е. А не, право в устата. Чакай. Ето я. Бебе сулка. Колко си ти? О, чете. Дед цвека си на ръба на мерното. Хубаво бяло рибе. Ай, хоп. Вече сме с друг цвят, защото на предишния му изядох опашката. Красива рибка. Айди. Преди малко ми изпратиха една статия, в която пише, че точно днес има доста силни магнитни бури. Пишете отдолу в коментарите дали според вас магнитните бури влияят на активността на рибата. Ето даже току-що фанах още една малка бяла рибка. В интерес наистина няма някаква свръхактивност. През последните 3 часа съм фанал
3-4 такива малки рибки, горе-долу по рибка на час. Е такива малки случаи. И имам десетки калавайнта, много плахи, много леки. И като нищо, заради тая магнитна буря днеска, риболова е малко тегав. Иди! Иди, рибалка! А, толкова втура, бе! Отдавна не бях хващал костур днеска. Ей го, на. Айде, бай, костур. Чай, си направим една снимка. О, костурче. Айде, бе. Ей, няма такъв смях. Лигна у каяка. Ей, им кости. Къде си глътнало, бе? Аз те помислих за по-голямо. То не е, че си малко. Ама бива. Опа. Его кръвотелчето. Айде бягай. Убиха го от бой. Кълбат го яко. Сега особено. Както понапече. С по-леката глава 10 грама в случая. Много добре. Тръска главата, бе. Опаля. В костурляк. Бучката. И е отговор на въпроса защо е толкова празни калавайнта. Вижте как костура е полегнал върху силикона. Айде бай, костур. Така, приятели, приключи първият целенасочен джиг риболов за сезон 2021-2022 година. Надявам се, че видеото ви е харесало и ви е било интересно. Не беше един от най-добрите риболови, бройки се направиха, но качеството беше занижено. Но това не трябва да отчаява никой, защото ти първа най-интересното в риболова на бяла риба предстои. Ако видеото ви е харесало, натиснете едно лайк, че знак на подкрепа и може да се абонирате с камбанка, за да получавате известия, когато качваме нови видеа. Също така пишете отдолу в коментарите от кои езовири по страната искате да гледате джиг риболов на бяла риба. До нови срещи!